Хей, Руми, как си? Знаеш ли какво открих? Невероятна къща в Лозен. 550 квадратни метра. А знаеш ли кое е най-интересното? Двора не само, че е огромен, а 30% от него е истинска борова гора. Аз такова нещо не съм виждал. То просто не ми се тръгваше. Задължително трябва да ти я покажа още днес. Агент Николов, да, много интересно звучи. Супер. И знаеш ли каква е другата изненада? Освен, че има фитнес и спа, на всеки етаж има всекидневна, огромна. С спални, с бани, всичко е абсолютно обзаведено. Аз такова нещо, какво да ти кажа, не ми се тръгваше. Невероятно изглежда. Ами добре, кога да го направим? Още днес. Да. Чудесно. Браво, агент Николов. Супер. Много добре звучи. И взимам те от офиса и тръгваме към Лозен. А ти предполагам си с ексклузив, нали? Супер. Да, и аз имам нещо да ти разкажа. Пак ексклузивен договор за апартамент в Овча купел, който е направо 5 стаен. Има 4 стаи, 3 спални, 1 хол и една кухня. В тези, сещаш ли се тези малките панелни блокчета, които са на 4 етажа в Овча купел? Последните строени там панели. Да. И това е на 4-ти етаж от 4. Цената ще бъде 180 000 евро. Да, супер цена. 92 квадратни метра е. Да. Хубаво, трябва да отидем и него да го снимаме. Съгласен си, добре. Айде днеска, ако искаш, не ми седи в София. Искаш ли да скочиме до това селце да видя и аз къщата и да я пускаме за продажба? Добре, айде след 1 час в офиса, ако искаш. Добре, айде, до после. Чао, чао. Чао, Руми. До скоро. Yesterday, no, I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. So tell me what you want, tell me how you want it, tell me all the reasons that you're running away. I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. No, no, no. I just wanna be with you. I just wanna be with you. Yeah. I just wanna be with you. Yeah, I just wanna be with you. I just wanna be with you. I just wanna be with you. Yeah. I just wanna be with you. Yeah, I just wanna be with you. I just wanna dance all night, forget my problems, I might go insane. I don't really give a damn what they say. And now you know it. Hey, little lady said you feel the same, but I don't believe a word you say, 'cause I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay.